програма Христо Ботев. Интелигентният избор. Аларма. Всеки делничен ден от 9:30 до 11 вечерта. Бъди в час и половина. Уважаеми слушатели, 9:30 е. 9:30 вечерта. И ние започнахме с едно произведение, кратичко, с неочакван край. Аз съм Цветан Цветанов. Познахте, чие е произведението на Теодосий Спасов. Нарича се Утринна секвенция. Първо да кажа, честит юбилей. Благодаря много. Трогнат съм наистина. Това се случва рядко в моя живот, да стана на 60 години. Ами, предишния път, когато стана, как беше, по същия начин или? Но не бях на 60. Много има какво да си говорим. Не е толкова страшно, нали? Ти си един младеж, така седнал срещу мен в подвижното ни радиостудио. Ми, сигурно е страшно за други, но за мен не, защото е любопитно. Нали, казва, че всяка възраст носи своя чар и аз сега очаквам да видя след 60 годишнината ми какво ще започне да се случва по-различно от началото на 50 годишнината ми. Доколкото знам, някъде след 70-та си година, ако не и по-късно, Борхес е започнал да учи исландски. Ти малко преди 60-та си годишнина почна да изучаваш някои електронни приложения за създаване на музика. Ето, примерно, през 95-та година, ако беше написал тази пиеса, тя ще се нарича Утринна секвоя, а сега се казва Утринна секвенция. Абсолютно, да. Това ми е домашната работа и трябваше да я представя на моя учител, гуру, който се нарича Иван Шопов, представител за Ableton, тая точно звукозаписна програма за България. С Иван Шопов имате една много ключова група за предишното десетилетие. Вие имате и други соработки, както казват на запад, на северо-запад от ДВ Баир, но при всички положения, едно от последните неща, които ти ми каза, когато си говорихме в електронното пространство по време на пандемия, че в момента се опитваш да влезеш точно през 10, 15, 100 вход към музиката, точно през тези звуци, които са различни от музиката, която създаваш с ръцете си, с въздуха. Да. За наше най-голямо щастие ние, аз и ти, моето поколение, твоето, станахме свидетели на тази технологична революция, която се отрази навсякъде. Ето, оне ден гледах снимки от Марс, например. Ableton е една хубава програма също, която може да помогне на един кавалджия да прозвучи музиката му, като че ли е от Марс или от рая, например. Преди 10 години беше тромпета, т.е.
Появяват се ни други неща в твоята музика, които са различни от кавала и от гласа, които, колкото и да са минимални, те си остават. Те са част от целия път. След 10 години може да е нещо съвсем, съвсем десето, което още не е изобретено. Да, както моите родители казваха, има нови условия. Те го казваха за здравословното си състояние и ние трябва да се съобразяваме с новите условия и да се адаптираме към тях. Ето и в музиката, в нашето духовно развитие пристигат нови провокации, нови промени и ние трябва да сме адекватни доколкото можем, защото вече се появяват поколения, които първата им играчка е някакъв смартфон, играят на игри, превъплащават се в някакви други герои, дори могат да конструират някакво дигитално кино. Музиката вече се пише с виртуални инструменти. Аз дълги години бях недоволен от несъвършения звук на штрайховете, но вече има такива програми, които могат да ти помогнат, изписвайки, нотирайки своята идея, след това тя да прозвучи в прекрасен штрайх, симфоничен оркестър. Нещо, което беше немислимо. Да не говорим пък за 89-90-та, когато се промени и тук нашата социално-политическа система. Ние все още се държахме за уния слушалки и шайби на телефоните. Сега ние носим в джоба си компютри, мини-компютри, с които общуваме с цял свят. И все пак някои неща не могат да бъдат научени от технологията. Най-общо казано, бързината на пръстите и мъдростта на ушите, на сърцето. Да, с някои неща се раждаш генетично и ги получаваш като дар от своите родители, които са те дарили с живот, с участието на Божествената искра. И други пък ги придобиваш с усилен труд, с многочасови репетиции, упражнения, дресиране на тялото и на душата. И двете се борят за надмощие. И така в годините добиваш умения. Но тези умения са необходими за една посока. Постоянно човек трябва да наблюдава света, какво се случва и доколкото може според възможностите си, не на всяка цена, да се адаптира и да говори съвременния език на своите деца, внуци. Във времената, когато човек може да създаде всичко с наслагване и с технология, аз слушайки тази кратка домашна работа, както ти я наричаш, утринна секвенция, сега е нещо като утро, само че вечер, установих, че въпреки, че могат да се насложат всичките неща, има техническа възможност как кавала и другите неща да ги свириш едновременно, в съвсем реално време, т.е. съществува и тази паралелна пътечка. Да, има също много нови придобивки, с които един музикант се въоръжава на сцена. Луп машини, ехо машини, реверберации, компресори, какво ли не. Дори фолклорната ми група ходи на концерт с едни куфърчета, в които има точно такива екстри и звукани, освен че в натуралния си вид има и още една линия, която е дигитална или аналогово-дигитална, която върви и свързва нашия, да речем, суров балкански фолклор, специално при моя инструмент, овчарски звук. Изведнъж заедно с него върви една съвременна линия, която аз използвам аналогови техники от края на 60-те, 68-ма година, един преамп, предусилвател, който засилва звука на кавала ми към други ефекти.
И това ме доближава до съвременността, до младото поколение, което е свикнало да слуша електронна музика, и то дори е родено и израснало и се забавлява с тази музика. Това е духовната храна на голяма част от младото поколение. Между другото, уважаеми слушатели, когато попаднете на концерт на Теодори Спасов, особено последните години, ако се питате какъв е този постамент с тази малка колонка... Да, това е монитор, контролен монитор, но аз съм го сложил... Който е различен от мониторите, които са на сцената. Да, да, той е персонален. И съм го сложил, защото съм страдал много от шумни музиканти наоколо. Особено пък барабаниста, който има зад мен точно, този монитор, тази колонка ме спасява, за да мога да чувам своя звук добре. Най-лошо, когато свири човек на автопилот или, както казват в Пловдив, да бе, свири, ама свири по хавата. Нали? Защото не си чуваш своя глас, вътрешният ти глас трябва да излезе в инструмента чрез ръцете ти и да нямаш притеснители. Напоследък също в 21 век, като че ли музиката стана също доста шумна. И когато си в акустичен проект, няма проблем, но когато си в усилен от апаратури или в електронен, тогава вече човек трябва да се пази, да си създаде свой звуков комфорт. Връщаме се след малко към разговора, а междувременно слушаме документални записи от Теодоси Спасов и Християн Цвятков от Дома на киното от миналия уикенд, когато отново беше представен антарктическия филм в Дома на киното, разбира се, с живо свирене. Такъв албум предстои, но ще кажем няколко думи след това.
Драги слушатели, това е Аларма, днешното издание е посветено на 60 годишнината на Теодоси Спасов, който е и наш гост. Чухме запис от Вълчия залив, който, както виждате, се променя, влизат интересни интро моменти и така нататък. Това е от миналия уикенд, от представенето на филма за Антарктида «Танцът на пингвините». Християн Цвятков и Теодоси Спасов на сцената на Дома на киното. Слушаме междувременно записи, които никога не са звучали в ефир, поне в този си вариант. Доста полуелектронни домашни работи, както ги наричат Теодоси Спасов, и някои съвсем нови произведения, които той ни предостави от съвсем личния си архив. Аларма! Всеки делничен ден от 9:30 до 11 вечерта. Бъди в час и половина. Само да кажа, че днес в предаването звучи приоритетна музика на Теодоси Спасов, която не сте чували никъде другаде. Е, тези произведения сте ги чували, но не в този им вариант. Да, и повече може би споделя моите домашни работи, които трябваше да напиша за пред моя учител Иван Шопов. Не са издавани и за първи път звучат където и да било на планетата. Ето, програма Христо Ботев и това предаване обикновено са някъде на първо място в планетата и в където и да билото, но само да питам какво става с албума, работите си по него и ще го има. Да, малко е пипкава работата, защото тя е съвместна работа. Заедно измислихме музиката там. Християн отговаря за акорди и ритъм, за мелодия, за ритъм, за форма, и намерението ми е да поканя музиканти също, които биха се включили за звукозапис. Аз трябва да разпиша тая музика за всички, като вътре ще присъстват ударни инструменти, клавишни инструменти, бас, штрайх, вокал, китара, кавал, и това е много бавна работа. На електроника също Иван Шопов имам намерение да поканя. Придържа се към кратките форми, поне ако съдя по-живите им изпълнения. Да, по-кратки са, но ще има също и места за импровизация. Трябва да е живо и да има желано място за всеки музикант, където да изсвири нещо съвсем свободно и според своето моментно настроение. И затова джазът е тая музика, която е най-жива, най-предизвикателна, защото тя разполага с голям процент импровизация. Това, което правим, не е точно джаз, то е фюжън от различни смесици, от различни жанрове. Понякога ще прозвучи на едната линия, може би ще е фолклор, а другата да е някакъв фънк или нещо в тая посока. Жанрово неопределена музика, но с много конкретно различаващи се жанрове в дадена пиеса. Пак коментар от моя страна, пак познавайки само три от песните, стъпвайки на друг континент, макар и не на континента, където е роден джаза, все пак, ако го сравним с други от твоите последни албуми, които са някои са си в съвсем друга насока, нали, целенасочено, но има точно джазово мислене в този албум, с една идея повече, отколкото, да кажем, сега ако ги изброя фолклорния и юбилейния с театралната музика и инфюжън и другия фолклорен с Народния оркестър на радиото, тук е една идея повече джаз. Да, но не повече от албума «Бягство от действителността». Там е наистина може би най-джазов. Да, инвенцията е може би южноамериканска, но формата, маниера носи линия на джаз, но пък орнаменти тук там прониква нещо от кената, типична за Чили, този национален техен инструмент, който е този инструмент е близък на кавала. Китарата, знаем, че тя е световно разпространен струнен инструмент. И въпросът тук е да сме на ръба
така, че да не прескочим в опасни посоки, където напоследък забелязваме доста такива експерименти, или как да ги нарека, механични сглобки, които, слушайки ги, те тласкат към съмнителни усещания и те карат да не се задържаш много на тези експерименти, защото могат да те вкарат в категория кич, да речем. Говориш за моментите, в които сутрин, събуждайки се, изключваш радиото, защото... Защото, да, там винаги ме напомня за една поговорка. Някога като деца, нашето първо детско кино беше с... Как се наричаше този за диапозитиви видеоинструмента? Прожекционен апарат, да. Диаскоп, не знам, нещо. Което... Ние си купувахме от книжарницата и имаше готови такива филмчета на лента и си ги въртяхме. Например, имаше едно много любимо наше детско филмче. В махалата се събирахме, аз имах един от първите такъв прожекционен апарат и с пословици. Това филмче беше български народни пословици и там най-се забавлявахме на видяла жабата, че подковава двола и тя си вдигнала крака. И всички се смеяхме и до напикаване, защото дори на децата е ясно, че нещата не могат да се правят само защото някой друг може да ги прави и ти искаш да се, опитваш се да бъдеш като него, но не ти е дадено. И така ние в махалата се знаехме кой най-добре може да направи нещо и изобщо не се опитвахме да го заместим като присъствие, направо го посочвахме и той знаехме, че например Добри прави най-добре еди какво си, или Данчо прави еди какво си, тие, които не можехме, но казвахме, ето, той ще го направи. И той ни защитаваше цялата там махаленска група. Това в времената в Северо-Истока? Да, това се случваше в Добруджа, там в предверието на Лудогорието. Когато твоят основен инструмент е бил акордеона? Да, тогава по задължение бях корепетитор на семейството. Знаех песните на лелите ми, на чичо ми, на баща ми и се налагаше да ставам дори от сън някой път, когато вече на тях им се припееше, аз бях заспал, да взема акордеона и да им акомпанирам, докато понякога се уморят, след това си лягах. Те продължаваха вече на поезия. Доколкото знам, от една от лелите ти знаеш основата на една песен, която ти после правиш нещо повече от нея, която се казва Дунавски блуз. Да, Дунав блуз, Дунавски блуз. Това е от леля ми Иванка песен, която знам. Оказва се, че тази песен е абсолютно в 12-тактова форма, както познаваме класическия блуз. Той е точно в 12-тактова форма. И един ден прозрях, че ние имаме блуз и той е дунавски. И там се говори точно за... Текстът е точно такъв любовен и то от тези... как да ги нарека, за нереализирана любов, която присъства в блуса. И за виното. Това е комбинирана песен. Тя еднакво върви за... Скоро поздравих моите почитатели във Фейсбук с тая двойно въздействаща песен на 14 февруари. Тя е и за виното, и за Свети Валентин, и за любовта. Получава се едно такова съвпадение. Ние, понеже тази песен сме слушали в поне 8 варианта концертни, заедно с Владко Стефановски, слушали сме също и с фолклорният ти квинтет. Ако не и някоя друга версия, просто опитвам се да ги преброя, но сега няма да чуем нея. Ще чуем, пак като си говорим за съвпадение на празниците, ти винаги твой рожден ден почти е съвпадал с 3 март. Единия засенчвал ли е другия, независимо в каква посока през годините? Аз много се радвах и като дете, че
3 март и 4 са съседни. И понякога нетърпеливи мои приятели, по-късно вече в годините, на 3 ме поздравяваха. И те обикновено 4 е също след празничен ден и нещата си вървят на ниво. Да, така. Сега тук по повод 3 и 4 март една класическа песен, направена по много некласически начин. Тоест, сега вие ще познаете, ние няма да кажем коя е, но тя е част от един вокален албум с продуцент нашия голям приятел Иван Минчев. Теодоси Спасов там свири кавал. Там свири и Живко Петров. Сега ще кажеш или няма да кажеш кой още свири. Този албум малко след или в рамките на тая година ще излезе, доколкото знам, но това, което сега ще чуем, е някаква абсолютна световна премиера, предоставена ни от продуцента, както всичките де, но тук особено така се впечатлих от аранжимента и от подхода към всичко, към това почти прошепнато изпяване, което не е прошепнато обаче. Да, това е трио. Моя милост, Живко Петров на клавишни и Христо Йоцов на ударни. Дори след записа Христо възкликна: ето, роди се отново трио, защото ние с Румен Тосков дълги години свирихме като трио. И може би повода за тая песен ни събира за начало на едно бъдещо творческо приятелство в това трио. Тая песен всички знаят, няма нужда да се пее, тя трябва да се прошепти, да се прошепне, да се каже, да се даде началото, всичко останало се знае по-нататък. И за този аранжимент и маниери подход има процент, по-големия процент е на Живко, другите проценти са на Христо и на мен. Така че това е творческа работа между нас тримата. В посока на нашата естетика в това време, днешно време.
скръпи жалост. Но вселяваш в сърцата само скръпи слушатели. Това беше една истинска световна премиера и в същия албум ще бъде и друга версия на Дунавския блуз. Тоест, тук има и български класики и твои произведения. Да, идеята на Иван Минчев е да събере мои изпявания в годините на определен брой песни, които той си е харесал и са му направили впечатление. Не всички, разбира се, които съм изпял. И ето една от песните, например, той трябва да преговаря с Enya Records в Мюнхен, за да му предоставят тая песен за публикуване. Защото ти си изпял само за техен запис някога? Аз съм изпял, да, за тях, с Paradox Trio. С Мат Дерио, Бред Шепик и Сейдо Салифовски и Руфус Кападочия. Тук записът е правен дори тук в акустична версия в Бояна, която беше студиото. И преди 100 години имахте турне, което мина през Созопол, а после ти ги покани тук, пак години след това. Да, да. С тях поддържаме приятелство. С тях сме имали... съм имал турне в Европа. Те обичат да свират и клезмар музика и може би те са причината да ме приобщят в това разбиране на тая стилистика. Някои, да, се чудят, особено в България. Аз бях поканил, свирих с Стрикат, майче. Бях ги поканил само те да участват в програмата на Полония. Но аз съм имал турнета с Стрикат из Европа. Те са също евреи, цимбал, акордеон и тромпет. И те дойдоха и свириха на Аполония. И имаше много въпроси към мен. Музиканти ме питаха, каква е тая музика? Защо те така свирят? А те, аз ги бях помолил да направят една програма за Аполония специална, клезмър музика. И те наистина усетиха едно неразбиране от страна на публиката. И си казах, Не, все пак ние сме тук Балканите по-сефарадски земи, въпреки че зависи. На мен винаги пък тази музика, средноевропейската и северноевропейската еврейска музика, ми била по-близка. С която за първи път чух кларинет извън българския фолклор. Той е по-различен начин на свирене. Има така един смях, аз го почувствах като нещо родно, въпреки че и ритмически тя ни е по-близка от сефарадската, но историята е друга, т.е. културните пластове тук са сефарадски по-скоро. Да, да, но аз като отправна точка винаги в тая посока вземам Нови Сад. Вече Австро-Унгарската империя. Да, и Нови Сад всъщност едно котило на много стилове, които са станали световни. Например,
в Нови Сад се свири и сръбско, и румънско, и клезмър, и сефарадско, и какво ли не, и тая синагога там е, вече е концертна зала, където няколко пъти съм свирил. Много от живеещите там са се преселили по цял свят и са разнесли точно това усещане на фюжен, на микс. Румънската музика и свирена по този начин с леко клезмър, и това е свинг. Аз съм си мислил, дали свинга не е внесен точно от Европа, а не е африкански специалитет. Това клатене, това свингарско, да, свинга, да. Свинга, да. Защото в африканската музика е малко по-фънк, по-бит такава музика. И много често се подпирам на балканската ми румънска, новисадска патерица, за да усетя по-бързо свинга, като се намирам в щатите, например. Да, но наистина има значение и къде си, защото, да кажем, да, в Созопол е друга една култура, малко по-гръцка и покрай гръцката по-сафарадска, докато, примерно, Седо Салифоски е от македонско-мюсюлмански происход, но ето колко добре стои в една клезмер група, защото живее в Нью-Йорк. Да, но той се преселва. 10 годишен там той, като менталитет, е нюйоркчанин. Да, той почти не говори македонски. Той е от Манхатън, да. Но в кръвта му е ритъма и той го изпълнява един от най-добрите в Манхатън на тия ритми. Но пак казвам, значение има и къде си в момент. Изключително голямо значение има. Да. Примерно ти, ако живееше в Нови Сад, не го използваше за отправна точка, и ти може би щеш да създаваш по-различна музика от музиката, която създаваш сега. И не Нови Сад, примерно, ако живееше на Антарктида, щеш да създаваш трета музика. Да, много е важно, да, наистина, къде живееш и между какви музиканти израстваш. Връщам те към началните ти години, към един класически запис на трапеза. Запис на трапеза от албума, разбира се, който обаче днес може да изглежда по съвсем друг начин с съвременни технологии. Това е отново домашна работа. И тук съм използвал новите технологии, като съм използвал перкусионни лупове, изсвирил съм на пиано акорди и баса също съм го изсвирил на клавишен инструмент, ползвайки виртуален инструмент бас, но и свирен също на клавиатура баса. Но оригинала може да се чуе на кавала в трапеза. Албума записан е в Нью-Йорк, в църквата Кирил и Методи, за този наш съвместен албум с Никола Илиев, нашето голямо име в народната музика, сватбарската музика, ръководител на Конашенски народен оркестър. И там направихме, може би, единствения по рода си албум за кавал и кларинет сам. И има една песен, се изпява също там. Тук е кларинет много важно, без никакви нюйоркски влияния. Да. Защото там влиянията са много силни. Да, наистина. Без никакви нюйоркски. Дори аз свиря на метален кавал, подарък от ВМЗ Ксопот. И да обясним какво е ВМЗ. Да, ВМЗ е военно-машиностроителни заводи. Но те освен велосипеди произвеждаха и оръжия през социализма. Но велосипедите носиха точно тая марка, която штампа, която знака аз имам на кавала. ВМЗ. Но в нашето детство имаше Украина велосипед, имаше Балкан, ВМЗ, нали? И като видиш ВМЗ и тия, които имаха Украина по-хубавите велосипеди, се смееха на другите. Това ВМЗ знака означаваше за нас децата. Вземеш ли го, мъките започват. Слушаме. Thank you.
Всеки делничен ден от 9.30 до 11 вечерта. Бъди в час и половина.
Дъбрава за брава. Това е първата ти домашна работа, която аз чух като слушател на Ейблтън, създадена Теодоси Спасов в ефир навръх рождения си ден в любимото му предаване по програма Христо Ботев, надявам се. Да. Но не вдигаме аларма все пак. Не, слушаме съвсем медитативно, след малко ще станем съвсем медитативни. Наистина опитваме се да преминем през непознатата музика на Теодоси Спасов или все още непознатата, защото тя се създава непрекъснато. Не знаем какво ще има след една година. Не, след една година знаем горе-долу кои албуми ще има, но не знаем какво ще има след две години. Да. Чухме Дъбрава за брава след това соло за кавал. Дъбрава за брава е едно съвсем различно произведение. Да, това е провокирано от преподавателя ми Иван Шопов, който ме помоли да изсвиря кавал върху негова основа. И аз му направих няколко варианта, от които той сглоби една по-дълга пиеса, не е само Дъбрава за брава, а по-дългата пиеса, той пък трябваше да прави домашна работа за неговия лондонски продуцент. Всичко е навързано. Тя се нарича Дервиш Дъбрава. Така я кръстихме, да. Защото в нея има точно това усещане на движението на дервишите, докато тази част, тя кратка, която аз направих за домаш, е Дъбрава за брава. Те кара да се забравиш. Какво може да се каже още за това? Мисля, че от тези мои домашни ние сме също в зората на някакъв нов албум заедно с Иван Шопов. Който няма да бъде инфюжен, може да е нещо трето съвсем. Да, нещо по-друго. Да, нито балкански, нито инфюжен, нито оренда. Ние работим вече доста дълго време с него. Това значи ли, че тези страници са затворени след като отивате напред или... Не, ние винаги може да ги изпълняваме лайв, на лайв, но хубаво е да казваме и нещо друго, което ни вълнува във времето. Ето, той е навъртя години с много опит. А, той е по-млад от мене. Роди му се, да, дъщеричка Ева, тя му е влязла под кожата, сигурно му е вкарала някакви нови провокации и вдъхновения. Живеем в пандемични условия също, които ни карат не случайно да преосмислим много нашия живот, някои стойности, нашето време, нашето отношение един към друг, към човеците, нашите съвременици. И може би това прониква в музиката, която се създава сега. Той е като биохимия. Живееш и раждаш онова, което вълнува съзнанието ти, вдъхновението ти. Освен важния юбилей тая година, ти издаде албум миналата година по повод този юбилей, до някъде. За Звуци от дълбоките води. Да, но това беше музика, която съм писал за театрални представления и за филми от 2000-та насам. Мисля, че беше, да, повече неща са от тогава. Моите срещи с режисьори. Но тази музика, тя трябва да се слуша много интимно, самостоятелно. Всеки да си създаде така своя мир. Да седне и да изслуша от начало до край пиесите там. В тия пиеси те са строго отправени към спектаклите и те са по повод работата ми с
режисьорите, с драматурзите. И потапянето в различни теми и ваденето на екстракта, който да служи за общата идея на екипа, на актьорите, на режисьора, драматурга, разбира се, от страна на композитора, е много свещено състояние. Ние сме, това е екипна работа и музиката, която се пише за спектакъл и за кино, е колективна работа. Колкото и да изглежда, че композитора сам я написал, но не е така, защото той служи на идеята на филма или на спектакъл. И тя е част от по-голямото нещо винаги. Независимо, има различни начини. Понякога музиката е написана първо и кадрите се измислят по нея. Понякога е точно обратното. Ти гледаш нещо, отиваш на репетиция и ти хрумват идеи. Да, да. Точно така. Не знаеш откъде ще дойде ключът към твоята музика и трябва да си много чувствителен, да мислиш, да прочетеш сценария толкова, колкото трябва. Може би понякога разговора с някой от екипа може да те подкара, да те вдъхнови и да завършиш много бързо и пълноценно своята музикална ангажираност на работа. Въпросът е много по-широк. Не случайно се върнах към този албум. Напомням на слушателите, че аз бях един от хората, прослушващи суровия материал, който беше 2 часа, примерно, и Теодоси Спасов много стриктно искаше да отсее половината, за да се издаде албум. И ти сега си казваш, слушаш, кажеш, ама това не е за махане, ама трябва да се махне нещо. А да не говорим пък, че ти все пак си се съсредоточил върху определен период, но... ако върнем и преди 2000-та година и тогава имаш доста... Наскоро, примерно, гледах един много така важен филм за българското кино от 1994-та година, който започва с твоя соло на кавал. И така си припомних някои работи. Да, аз много ти благодаря за селекцията, която ти направи. И като че ли в годините все повече имам необходимост от странична гледна точка за моя труд да дори да се селектира, да се изхвърли нещо, което аз много харесвам, да речем, или съм се пристрастил към него. Това отношение е много персонално и не е вярно. Бих желал изборът да не е изцяло мой. Бих желал други странични мнения и това в годините все по-силно и по-силно става. Ето дори сега изложбата, която за Антарктида, фотоизложбата правих. Тя отива другата, тя отива в друг град след няколко дни? Да, на 12-ти в Ямбол се открива. И там изборът на фотографиите беше направен от Зафер Галибов и по-късно още една ножица на Ани Петрова, фотографката на радиото. Хубаво е да живеем заедно и да творим заедно. Оказва се, че изкуството, колкото и да е пълноценно, то, ако е изковано с диктат, не знам дали и за политиката се отнася, то става временно или локално, или тесногръдо. Затова всяко странично мнение, каквото и да е то, и на дете да е, и на човек, който не е в сферата на изкуството, за мен е много полезно, за да мога да се погледна с други очи, от друг ъгъл, да отново да анализирам това. И този албум, разбира се, и ти го преся, и Иван Шопов го преся, и накрая аз го подредих все пак от моя гледна точка. Но то е общо, защото те бяха много, много пиеси. Нямаше как да се лиша от тях.
толкова съм обичлив. Но аз, моята основна мисъл беше, че ти имаш и преди тези пиеси писани, а ще имаш много и след. Така че никога не е затворена вратата за следващ такъв, след 10 години или след 5, когато се появят съответните произведения, които комуникират помежду си по някакъв начин. Само след седмица ще ти бъде връчена една голяма кинонаграда, доколкото знам. И тя е наградата София. Аз бях удостоен с наградата Пловдив. Това е за културен принос. Но тук специално се връчва на София Филмфест, което е, нали, най-големия форум за кино. Да. Ако е за кино, е много плашещо. Някакси се страхувам. Толкова е ангажиращо. Дори Енио Морикони няма наградата София за кино. Добре, айде сега една филмова композиция. Нека наречем филмова, тя не е от конкретен филм. Има едни мантри в нея, пак така с помощта на технологията, Теодоси Спасов с помощта на технологията, една 8-минутна пиеса, която, абе, филмова си, на мен ми звучи филмова. Да, това е интродукция, да, за един спектакъл на Стефан Спасов. Не е публикувано това. И спектакълът започва с точно медитация. И докато влиза публиката и очаква началото, тя се потапя в тази интродукция. И когато започне спектакъл, вече режисьора, според мен, е постигнал да вкара в атмосфера на медитация публиката. Oh,
Настройте алармата си за събуждане. И приятна вечер. Настройте аларма за събуждане. И приятна вечер. Уважаеми слушатели, това празнично издание на нашето предаване. Празнично, защото честваме 60 години Теодоси Спасов на връх самия ден. В колко часа си роден всъщност? 11 часа в родилния дом в град Исперих. А това 11 часа сутринта или вечерта? Сутринта. Е, значи вече си роден. Да. Ние сме малко преди 11 вечерта тук в аларма. И като за финал имаме една лазарица, а може би и още някое и друго произведение. Вече от една трета, десета, 12-та, 8-ма линия в твоята музика. Да, това е продукция на Националното радио на продуцента Лили Николова. Музиката е съвместна работа между Александър Христов, един композитор от Разград, който е на 85 годишна възраст, и моя милост, като идеята е тук. Обичам да правя такива продукции съвместни с някого, както и албума от Антарктида. Той е съвместна продукция. Първият ми албум Дълъг път е съвместна с Стефан Мутафчиев. На трапеза е съвместен с Никола Илиев. Горбет Мохабет с Милчо Левиев съвместен. И имам доста такива съвместни продукции. Трио Приказка. Да. Самостоятелни също, но мине не мине и ми се ще с някого да споделим творческия процес. И тук чух случайно на юбилея на Александър Христов в Разград. Той беше ме поканил да свира с Българка Джуниор Квартет, вокална група от Хасково, и да го поздравим. И чух там също изпълнение на тези пет миниатюри от сборен струнен оркестър. Много ми харесаха и му предложих дали не би желал да направим нещо съвместно, защото там няма соло, няма, по друг начин. Той ги е писал за квартет. И малко строго класически, като вътре присъства фолклор. Той много се зарадва и аз трябваше да помисля за моята линия на кавал, да създам и формата на пиесите също. Пипнах ги и след това с Пламен Джуров и Софийски солисти работим от много време. Дори албума Срещнато по пътя правя с тях. Каня ги за много мои филмови продукции също да изсвират музиката. И ги записахме в първо студио на Националното радио. На мен лично ми харесват миниатюри, които носят българското. В някой момент човек усеща стила на възрожденското начало в България. Някои от пиесите прилича на маниера на времето на Панчо Владигеров. Но това са си авторски неща между Александър Христов и мен. Благодаря за тая възможност. Може би по-нататък на мен ми се ще да отново да запишем 4 пиеси с Александър Христов, пак на същия принцип. Изкуството за мен все повече и повече означава споделяне. Ако споделяш трапезата, духовната трапеза, си щастлив и не си самотен. И така, може би във времето в живота и здраве да имам, ще обърна внимание на някой друг, който ми харесва, мой съвременник. Няма значение млад ли, възрастен ли, но нещо, което ме пленява от неговия талант.
Теодоси Спасов, който сподели 60-я си рожден ден в самия ден с нашите слушатели на програма Христо Ботев. Бъдете здрави. Всичко, което правя, го правя за мое духовно развитие, разнообразие, за забава и за разнообразие на вашия живот.
чухме три пиеси от съвместните на композитора Александър Христов и Теодосий Спасов, Лазарска, Песен и Седенкарска, записани с софийски солисти. За мен наистина беше огромно удоволствие да разговарям с Теодосий Спасов на връх рождения му ден. Предаването е записано малко по-рано днес, но рождения ден си важи и от него остава още цял един час. Теодосий Спасов на 60 години, да ни е честит и на нас, и на света. Аларма по програма Христо Ботев, именно поради юбилея. Днес водещ съм аз, утре сте с Милена Воденичарова, а в понеделник се връщаме към Ден Авангард, защото след този понеделник, 8 март, предстои втория вторник на месеца, както знаете. Аз съм Цветан Цветанов, за вас днес работиха още Сибила Лилова, Антонина Кирякова и Асия Чанева. Завършваме с още две пиеси от това ново творческо сътрудничество между Теодосий Спасов и Александър Христов. Хороводна и танц. Пожелаваме ви хубава вечер и дочуване и довиждане от нас за днес.